Здравейте, хора! Това е втора част. Хора, съжалявам. Така, да реагираме на това нещо. На тези петък 13 част трета. Да. Същия ден го снимам. Да. Скоро забравям да си пращам видеята, така че... И трябва това да го... Такива... Искам само да покажа на нещо. Мале човек, мале жълтва яка. Виж последния аутфит. Мале яко слева човек. Видяхте ли Линшо? Видяхте ли Линшо какво направи? Взе от купичката на Лили и се направи, че слага в нейната купичка и взима я. Това ще е много голяма дупка цена и поне я беше сложила нещо. Ма разбира се, аз съм тъп. Да, добре. Така. Звъни тук на Гизи. Емо! Къде е майка ти? На Гизи Ено и да. Кака няма. Какая няма. Преди един час? Аз точно. И ти оставила телефона там при тебе? Да, бе. Да, брат, те майките правят така. Това е до... Не знам. Добре, спокойно искаш ли да... Това е второ. Добре, искаш ли да ти се обадя точно след 5 минути да те проверя пак? Точно! Ако има нещо, звъниш на този номер, нали? Добре. Я нямам. Така, няма я, казваме, че е излезнала преди точно един час и не се е върнала до колата, отишла да вземе нещо, я нямам. Дали може... Получи ли смс? Аз гледах малко. Следя този номер е. Ох, човек, Една да. в Поли. Да, ми казвай какво е. Търсите приятелката си. Да. Ако искате да я намерите, то ще трябва да я потърсите хубаво. Намерете бележката, времето тече. Той е облякал Гизи. Вече е крайно време да се обади на полицията. Не хода сега, ще звъниш на полицията, той ни следи, той ви има номера. Добре, какво ще правим? Добре, той има Гизи. В смисъл, ние не може да рискуваме нещо да се случи с нея в момента. Какво да правим? Много ме е страх, човек. Това е ужасно вече. Прекалява. Какъвто е празен, това вече е супер извъртено. Ако наистина е отвлякал. Намерете бележката. Някъде има бележка тук, на която трябва да пише къде е Гизи или не знам. Времето тече, намерете. Трябва да намерим бележката, може би е скрил някъде тук. Хайде, бързо да взе. Чакай малко, че е такова... Някъде има бележката. Значи. Бележката, бележката. Тая бележка какво ще направи? Тя по принцип нищо не прави тази бележка. Просто ви каза къде отиде. Бележка тук, на която трябва да пише къде е Гизи или не знам. Времето тече, намерете. Трябва да намерим. Не, брат. Да ви кажа къде е майка ти. Бележката може би е скрил някъде тук. Хайде, бързо да взе тук. Яхте ли как направи? Отваря. Не. Чайте, че имам един черен прозорец тук. Доста критично. И аз съм на Софора, не съм в София. Човек, това е лудост, ще е вътре една бележка, няма как да е тук. Мисля, ние бяхме вътре през цялото време. Чакай малко, ами ако е двора, да проверим. То, дето снима видеото преска. Това мен ми се бъгна камерата.
Направо, така. И как на дворът е на третия етаж. Може би отпред през входната врата. Не, видим. Как ще има сама. Поздравления! Жадни ли сте, май време да си вземете нещо за пиене, времето ви тече. Какво? Нещо за пиене. Ето как спрях. Знае адреса, той знае къде живея, знае и номера. Кизи може би е отплакал. Наши, Лили повтори 20 пъти. Лили може да... Гизи може да отзвакна. Може би е в хладилника. Нали гледахме в хладилника, ние претърпихме цялата къща, няма как да е вътре. Нашата сигурност няма бележка тук. Жадни ли сте? Жадни ли сте? Сок? Аз когато го видях, сокът ти от по-рано днеска. Да, купих си сок. Той беше там. Трябва си в този магазин. Мислиш, че ти ще е там? Не, вода. Не, чакай, преди това трябва да взема задължително нещо. Къде отиваш? Тук нищо лошо. Тук. Привет, Роза спрей, на развил. Ето, напълвам. Затих спрей на място, ако е там. Не, нищо, аз имам тежко сърце, легам. Я пак след. Извиня. Затих спрей на място, ако е там. Не, нищо, аз имам тежко сърце, легам. Това беше много ясно. Половината ми видео съм легнал. Най-добрата права. Мисля, че съм си на компютър ще бях хората и слаба въжи. Ето такъв вкъщи. Няма. Няма я бележка. Може да не. Да разкарахме на хората. Чакай, той ми каза нещо. Каза ми нещо. Какво да каза? Каза ми нещо сигурна само. Каже, че... Това стана ония да не помниш какво ти е казал. Чека по фризера, бърз! Колко съм ти? Какво да каза? Каза ми нещо сигурна само. Каже, че предпочита по фризера, бърз! Да ходим отвън? Айде. Човек. Не, чакай! Пише нещо на сока. Преди да прочетеш бележката, пи сока. Може да има каквото си искаш в този сок. Не спираш. Човек трябва да ми спира, защото той може да... Като, например, на отроба. Пак имат номера, знае къде живея. Еми, това е. Четвърто се. Колко да. Абе, отровите не действат веднага. Изпиваш, 1 минута я изтечва и чак тогава Май не си не имаш нещо в нощ. Алергените с неспециализираните стерилни препарати също могат да раздразнят бебешката кожа. Препоръчвам ти да прочетеш бележката и сока. Да. И по някое време ще спрем и ще има втора част на 4-ти епизод. 3-та част. Да. Може да има каквото Гледайте първо и втора ще чуят. Почва това да защото той може да ни следи от някакви все пак имат номера, знае къде живея. Това е. Четвърто се. Колко да. Май не си не имаш нещо в нощ. Чакайте, че Красна мама. Бележка за Лили.
Ха-ха, ти беше пранкнат. Сега ще пише. Ха-ха, ти беше пранкнат. След като остана сама, ще можеш да намериш приятелката си. Ха-ха. Ама и тук да ме убие ли трябваше? Не знам. Да останеш сама? Аз не го изпих целия. Ако я намериш, ще получиш награда. Време да си изтака, а тя е гладна. Или трябва да отидем да пушиме Гизи. Аз и добре си. Да. Добре, само върти ме главата, ама добре ще стана. Чакай, защото чакаме да се оправи. Взема ли вода? Трябва да ходим. Добре ли си сигурен? Да. Хайде. Човек, наистина не мога да разбера тази бележка. Пише, че Гизи е гладна и че нямаме никакво време. Какво правим? Ти добре ли? Да. Мислиш ли, че имаш някаква отрова в носа? Не знам, ти как се чувстваш и какво ще стана? Реално сега ми е добре, ама като го изпих направо щях да припадна, човек, не знам. Какво стана? Всичко е толкова страшно и Гизи... Тя припадна. Добре. Още няма. Не го така се Не знам. О, не. Какво? О, кога ще приключи това? Имаме СМС пак. Добре, чакай. Значи ти още не си отворила телефона и казва, о, не. Добре. Спокойно, трябва да се стегнем. Имаме бележка, която още не сме намерили. Гизи може би е някъде и чака. Нека да прочетем какво ни пише. Минахте с теста, бяхте смени, ето изненадата. В Софа имаше съставка, в която Лина е алергична. Ако не намерите противоалергичната бутилка до 3 часа, оставаш сама. Лилия в същото време Гизи е гладна и не остана много време до края на мисията. Ако не намерите бележката до 1 час, Гизи ще стане нещо. Добре, чакай сега, ти от какво си алергична? Нищо! Буквално нищо от не. Нямала съм енергия през целия си живот. Добре, а Гизи какво може? Сега и за двете трябва да мислим, защото няма никакво време това. Нищо може да чукнем с двете. Добре, да. Трябва да измислим време, може би първо да започнем. Вече написвам, че Гизи е гладна. Да. Гизи е гладна. Гизи е гладна. 1 час имаме ли да решим това? Да. 1 час. Добре. Гизи е гладна, Гизи е гладна. Добре, нека помислим къде бяха бележките. Първата бележка я намерихме пред нас. Да. Втората бележка я намерихме в магазина. В магазина. Където видях. Тя е гладна. Добре, първо бяхме на кино. Хора, ще има втора част. Очаквайте втора част след някакви секунди. Чао. Не съм като другите. Ще излезе втора част след 2 седмици. Не съм като тея. Идвам. Ще спрат всички видеа. На едно, така че да. Чао.